Здравейте, приятели! Едно кратко видео ще направя някъде около 4-5 минутки. Това, което виждате на среща, значи в момента сме в оранжерията вътре. Вътре е 25 градуса. 25 градуса и нещо. И 6. А отвънка на слънце е 17 градуса. Значи разлика имаме някъде около 8-9 градуса. Но вън е слънце, така че не е меродавно това твърдение. Така, тук имаме тропическа глава, Psidium guayaba. Виждате? Растения. Тук виждаме една малина фалга от... Тук виждате японски кленове. Долу виждате Амеланхия принц Уилямс. До тях са шоколадовите ялбици. Това са щендерите с американските боровинки, Норд Кънтри, Норд Блу. По-нагоре виждаме лоницера, ленинградски великан. Продължаваме направо. Долу виждате хилномаки, цариградско грозе хилномаки. До него по-малки растения от сорта Пиксуел. Отзад виждаме Рибес Бланш. Това е... бяло френско грозде, много качествено. Там отдолу в дъното виждаме капината Орегон без бодли, под нея е Кинидия Аргута Вейки, до нея е Голден Дилайт, по-скоро Сорели бих казал, до него е Вейки мъжки опрашители. Тук виждаме един нар, интересен парфянка. Това е парфянката. Тук виждаме фикус карика, която е един ирански сорт, много интересен. До нея е Султан де Марабаут. Под нея долу виждаме Джордан в дъното, фикус карика Джордан, Белоне и Бриджотто Неро. Отгоре са ливанските смокиня, в дъното имаме Айдена. Жълти смокини. Това са семина трилоба. Пау-пау. Продължавам по-натам. Тук имаме един сорт местен смокини. Али Паша. Там вляво в дъното пак имаме семина трилоба. Тук имаме Анона Черимоя. Виждате ги черимоите къде са. Тук имаме Арбутус Онедо Атлантик, които имат цветове. Като виждате и цвета. Отдолу имаме Диктамо. Отгоре ми е Арбутус Онедо, гръцки внос. Тук виждаме Магнолия Вулкан, до нея други Сюзан Джордж Хенри Магнолия и Магнолия Дафне, това е жълтата магнолия, а тук виждате Мандевиота. Тук виждаме големи растения Фейхуа, големи плодождаващи растения, а тук в дъното сме сложили расът.